Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем Криеница. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Върти, монстуре. Гледаш ли как ще получа Тайран? Как ще кажеш колата? Тайпан, Не, нищо няма получиш. Не, няма да е кола. Добре, чакай. Арпи! Как смеш? Ролплей! Ролплей за монстъра! Как смеш? Това е знак на съдбата. Така, време е аз да спечеля колата. Това да получиш дрешка. Хайде! Дрешка. Не, въздуши продължава с арпито, не! Не! Аз им продължавам с ролплея. За хората, които не знаят правилата, нека ги обясня. Крием се само единствено в гангстерския квартал. Абе! Не! Не! Аба, слагам C4-та! Спри! Не! Абе! Абе, ще... Така. Първо ще се крия аз. Да. После всички, аз. Всички задължително трябва да бъдат с изгасени радари и имена на играчите. Което значи, че са, ако ми виждат името, трябва да си го изгасите. Така, готово, аз нямам нищо. Нито имена на хората. Аре, аз си го изключвам клипа и, и направо ме закарай. Добре, аз си изключвам. Ще ме вземеш ли поне? Къде си? Как падна генерала? Продължаваме с правилата. Нямаме право да се стреляме, освен ако не сме слязли от превозното средство. Също така нямаме право на автоматични оръжия, само на пистолети. А, не, имаш право на един единствен пистолет. Всъщност два. СНС-а и нормалния пистолет. Да, тия слабичките. Не, комбат пистол за това, дето бяга. А тия, които стрелят, да. А, ку! Това беше ракетата на Фокса от подводницата, не се запритесняй. За да се водя за победител, трябва да оцеля 15 минути, това е всичко. Добре, готови ли сте? Готов съм. 3, 2, 1, старт. Аз малко не почнах към зоната, ама ще се образим. Имаме ли право на колело? Да. Ако искаш да си някакъв полезен човек някога. На полицейско плане имаме ли право? Да, Ангеле, ако искаш, вземи слад направо. Добре, вземаме. Добре, няма коли тука. Така. Добре, че има сняг. Чина, че малко така прецагах още самото начало. Това е от... А, така е, хората ме нападнаха. Намери го! Намери го! При пожарната е! Идем! Ау? Малко завъртях Фокса така. Да, видях. Това е. Гоня го. Не знам някъде влезе. А, ето го. Мога това да даде на улица. Хейте, сега ще тъхва. Добре, чакай сега. Какво е? Ела тука, сега ще те. Дай кът мъже. Ела тука. А, мъже. Тука вътре. Гадчета, застрана, махай се. Не. Като мъже. Дай кът мъже. Така, чуй ме. Дай да се бием като мъже. Като кобрат срещу Джошуа. Айде. Ще паднеш! Стой! Не се бие нечестно! Така. Трябва да викнем един съдия, искаш ли? Съдия на мача. Ама съдията после ще ме издаде! Защо се опитваш? Не мога да те отцеля, бе! Не можеш ли? Бате, хлъзгам си! Не можеш ли? Клъсвата... Аз съм съдията. Давам ти шанс. Ама аз дори не мога да те отцеля! Брати, помогни ми! Помогни ми, братко! Стрелят ме! Какъв е той, бе? Това паднах! Това май... Кой е това? Ти ще си съдята. Стой, той ще е съдята. Ако ти спечелиш, ще пускаме. Ако аз спечеля... те убиваме. Ако... Ако ти спечелиш, ще пускаме. А защо не мога да те оцеля? Не знам, просто сега. Мостър! Аааа...
пиратка, бе. Добре, аз предлагам да го прескочим. А! Не! Не! Ай, той се попали, така, хайде! Хайде не мърдам! Брат, не мога да те оцеля! Къде сте? Добре, имам идея. Слез долу, слез долу, тук явам. Не, тук ще бием, тук е ринга. Ай, би се, бе, би се, бе! Би се, бе! Ти не мога да оцелиш. Би се, бе! Не би, ето. Оп! Оп, валянка! Глед какво става? Каре, да те бия ли? Лодка! Как му цели, бе? Еми аз мога да те лодка, ти не можеш, не знам защо. Защо? Читър! Не мога да го оцеля! А! Дай! Не! Не! What? Аз ще пиратки. А! Победа! Добре! Победа! Не беше много чест, имам! Добре, дайте го да се изпъкне. 30 секунди преднина! 30 секунди преднина! Не моята кола! Върни колата! 30 секунди! Абе, стяска от колата, бе! Ти слизам. Така, чакай, не са започнали 30 секунди! Горе ме полиция, стойте малко! Така! Две звезди даже! Така! Две звезди остава човече боя. А, куки! Добре, аз трябва да слушам, че читам. Василия се 30 секунди те боя отново. Така! А, секундите започват сега. Следващия път ще те застрелям веднага, те вигер. 30 секунди гратис! А, видях къде си оставил колата нещо. Той избега, бати, ми вика 30 секунди гратис. Еми, айде да добри. Ама, те се отброяват така. Кажи как свършат. По принцип не са свършили, но давайте. Топич си измъкнал някъде. Нещо ми се стори, че... А, се намерих кола. Тъмън. Полицейска кола? Пираме за проверка. Нямаш право да караш полицейска. Знам, не съм умен. Питах. Не го говоря на тебе. Не си питал нищо. Той ангел се с тия хай спид патрулите. Това ми се струва. Васе. Съжалявам. Ааа, на Grove Street е. Окей, полицайите са влезли в NPC кола. На Grove Street. Съжалявам, Васе, видяхте как криво личеше на Grove Street пред магазинчето Череното. Не съм криво личил! Криво личеше, съжалявам. Не, не съм! Къде го пътоя? Как се заби? Пред синя мол, пред... Ти прекусява релсите на трамвая. Отива към пожарната. Монстър, иначе ме кефи как ти на клиповете си слагаш дори и таймер. Що? Нали знаеш, че от тия 15 минути аз мога да искам да кътна нещо, например. Е, хубаво, аз като нямам какво да кътна. О, чай, това е той? Не съм аз. Така, аз е. А, той е на автомивката. Окей. Гледай, какво става. Е, сега е на Стива. На Grove Street, Стива. Да. Завек към Grove Street. Бензин станцията! Аз точно заради това минах от тука! Поцеп! Без експлозията го изгубих. И аз на къде отиде сега? Еми към Grove Street. Не, това е! Окей. Окей, изгубихме. Ама аз се опитах тебе... Това беше арабска пиратка! Аз се опитах тебе да те забия в бензин станцията, не аз да се забия. Аз съм поверял, че едва си си скрива колата. Кой се опита да ме забия в стената? Аз съм това, виша, Васе, че съм, Васе, ще съм джик, обаче няма да е джик класа. Васе, знам обичайното място, където си криеш нещата. Тя е малко, кой беше това, бензин станцията? Аз съм. Моля, не си оставил колата, където си оставям винаги. Как, къде си оставям винаги? На влаковите релси там най-надолу. Сещаш ли се, че става? Не. Майната ти. За кога почваме? А, моля! Това как се случи, ако не е тайна? Кое? Видяхте ли го къде? Ми не знам, ма на колата бронята ми просто се изпука сама. Къде е колата? Къде се щупа на броня? Добре, значи най-вероятно е около пожарната. Защото се е махнал. Добре, аз съм от това. Кое е с червената кола? Аз, бе! Има някаква червена кола. Той е. Ако е с този... Не, вие сте тъпи. Аз съм, не пускай! Червената, кой е монстра? Ясно. Търсете, Васил. Опитвам се.
Хаве да му се не види! Васе, колко време ти остава? Хамта. Това не е бъде кола, той си е взел подскок вече. Интересно. Аз виждам трамвай. Инфернус? Добре! Добре, бате! Изи! Васил за Инфернус. Къде? Не мога да ти кажа Инфернус е. При пожарната. Бате, бах ти късмета, изварих тази кола. Пожарната отива към... Зави точно след пожарната към средата. Не, често, бота ми пречи на всичко. Ето го зад нас. Към Гроу Стрит. Денка, ай ме хванете. Чакай това буксу. Ялта магазинчето в магазин. Мале, добре. Нямаше как да не го направят тоя риск. На къде ти е сега? Модел. Моделите, бате, как прозвучава. Мале, как прозвучава. Оле. Моделите, не знам сега къде е. Той вече... Не, мога да го отиде твърде бърз. В друг град отиде. Ето, дори не е той, той сигурно е минал преди да успея да стигна до частта, в която мога да го видя. Сигурно е влязъл в някоя заглушена улица. Заглушена? Заглушена улица. С какво е заглушена, монстър? С звука на скапаната ти кола. Не, нямам се представка, не. Той са шичичка си вярно, са по-пиши и коли. Аз си карам бабничко. Но ние дори не знам къде изчезна. Е, в зоната съм, къде съм? Къде е в зоната? Ще разбереш? Не той. Значи ако видите просто Инфернус, намери го. Знаете да му блокирате пожарната. Да, той ангел ли няма да ме намери? Къде? Зад пожарната, дясно, някой зави. А, видя го, до синия мол. Газдова Марина, бате! Как да го разтигнем, бате? Абе, извинш, зави надясно, зави надясно. Франклин къщата. Па, кой е Франклин къщата, да? А, черен Инфернус! Зави надясно! Къде надясно? Надясно, Фокс, надясно! Абе, кажи ми! Налаво! Ето го е! Здрасти! Абе, къде е? Точно до синия мол. Отива натам. Добре. Точно до него е. Как па точно тук в гангстерския квартал реши да до Инфернус? Не знам къде е нещо. Ами сега зави към това, пожарната. Надясно към трамвай, не, влакови трелси. Това се обаче трай хардва. Ма, то за мене не е възможно, аз дори не знам. Отива напред към... Не знам къде е вече. Завикам... Оле, не знам, не мога да знам. До синия мол. Завикам... Ето го, видях го, зад. Не, А, здрасти, монстър. Брат, аз гледах 300 на там. На Гроу Стрит беше. Отдавна се е много. Май отиде към мотелите. Отдавна е минал покрай мотелите. Бате, ето виж да го видя. Отива към релсите, на влака вече. Ехе. Зави в глухата уличка. Глухата. Е, под полицата ми каза, какво ще газиш ти, бе? Хора ли? Къде е хумата? Къде? Кой е провоча с жилата кола? Аз. Трасти Фокс. Васе... Батканци ще го играем с Инфернус, а? С Инфернус ще го играем. Е, брат, какво да направя, че колата дойде? С Инфернус ще го играем. Къде отиде? Ма бате, тъпата полиция да се разкара от очите ми. Бате, не е редно аз да сгазя хора и те да ме кунат. Къде сте, приятели? Ами не знам. Къде си? Имам идея, ела за среща пред синия мол. Ами аз го виждам. И откъде го виждаш? Са откъде го виждам? Фокс, с G-класа ли си? Не. Аз съм точно до синия мол. С червена кола ли си? По релсите? Кой кара по релсите? Не. Кой кара по релсите? Кой той е инвалид, бе?
Тук то те видя. Окей, монстър е той някъде тук, може би се чува. Кое се съоръжава, кола мъсъл? Аз не, не, не съм смисъл. Някой тук сто пропуча през релсите. О, качил се е някъде горе. А! Не, не. С червена кола се върти на релсите. Кой е той? Избява кола. Един избява тук сто пропуча. То с червената, еги, г класа и червена кола. То с червената си дрифтва. Търсете му и спрете. Кой е то дрифтър? Гледай как се събраха всички, бе, виж ги, бе! Чакай малко. А, гониме полиция. Кой е с Г-класата? Кой е с червената? Не знам. Какво правите, бе, хора? Гледай ги. Тука стана някакво... О, ето го е, отгоре на тази сграда тук. Аз съм това, бе. Ето го! Аз съм, бе. Къде? Не, брат, посока, посока, посока това. Пожарната. А, не, вие сте много. На къде си сега? Зад пожарната. Ето тук надясно. Напред е, пожарната, пожарната, пожарната. Само напред завива надясно. Зад пожарната мина. Hey, имам план. No. Имам много добър план. Аз имам план да вземем по-хуби коли, че не това. Кой фокс от тук, що се размина с него? Еми, аз не знам къде е. Ето го, Grove Street, Grove Street. Абе, той ангел е като... Аре, бе, бата, аз съм зай тролата, кой пак го намирам. Не! Магазинчето на Grove Street. Магазинчето. Мале, как ме заби тук. Всякъде е? Магазинчето на Grove Street. На Grove Street, който връща, обърна, обърна, връща се. Да видя го. Отиде на влаковите релси. Виждам го далеч. Бате! Ще откажеш ли, ангеле? Но бате, аз карам някаква... Не, не, точно до него. Фокса ме пропусна, изкарах се къла. Айде, пусна го си, Вернусо! Ела тука! На блоковите релси. Бум! Спрете го на автобивката. Отива пак към синия магазин. Мале, това как за кола? Продължава напред. Да, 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 то брат, моята кола. Напред, е, зави на дясно. Още 30 секунди! Зави на дясно. Колата ми дига 50 мили, какво да направя? Тепя джип на Майкъл. А, връща се към синия мол. На Майкъл ли? Франклин! Я го къде е. Точно до бензиностанцията, отива към мотелите. Мотелите, мотелите. Мотелите. Как е толкова бързо, бе? Не знам, не мога да ти отгора. Ето е инферно се, то е ясно. Къде сте, приятели? А, виждам го. Къде? А, ето те, приятел. Ева си поговорим, бе. О! Убийте го! Монстър е, това е. Къде сте, къде сте? Не, не го пускай! 5-30 секунди ли, бе? Точно! Точно 15 минути! Точно 15 секунди! Точно 15 минути! Чакай! Трябва да видиш клипа, за да знаем дали... Не, не, точно 15 минути! Значи на 15 минути и 0-2 умрях! Майко! Ама... Така! Тук ще издам едно нещо! Малко се блъснах в тебе, за да си направя курицата, не за друго. Ами, няма значение. Вау, ако не беше този сблъсък на края, който реално е за курицата, както казах в клипа, можех да си бягам с часове. Буквално нямаше да ме хванат, но няма значение. Надявам се епизода да ви е харесал, аз успях да оцеля. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!